Продаваш ли в Германия? А какво правиш, когато клиента иска да върне пратката обратно? Със сигурност доста често клиентите ви от Германия не са доволни, когато искат да върнат пратката си обратно в България, след като по някаква причина се откажат от покупката си. Ние ви даваме изгодна възможност да предоставите адреса на нашия склад в Германия, Depot.bg, като адрес за връщане на нежеланата стока, след което ние ще я доставим до България само за 3 дни. Това е удобен начин да обработите връщанията и да осигурите бърза и ефективна услуга на вашите клиенти. Когато клиент иска да върне пратката обратно, може да следва следните стъпки. Информирайте клиента. Първо, информирайте клиента, че може да използва адреса на склада ни в Германия, Depot.bg, за връщане на пратката. Обяснете им процедурата и им предоставете необходимата информация. Клиентът връща стоката. Клиентът трябва да опакова пратката и да я изпрати до складът ни в Германия, Depot.bg. Те могат да използват стандартните методи за доставка, като куриерски услуги и пощенски пратки. Приемане на стоката в склада. След получаване на стоката в склада ни в Германия, ние ще я регистрираме на автоматизираната ни линия за пратки. Това включва снимка на състоянието на опаковката, цена, тегло и последващ номер. Доставка до България. След успешна регистрация на стоката, ние ще я върнем до България, до офис или до посочен от клиента адрес. Този процес обикновено отнема около 3 работни дни. Обработка на връщането. Вие ще бъдете уведомени, когато стоката е доставена в България. След това може да обработите връщането спрямо вашите вътрешни процедури. Оставаме на разположение за вашите въпроси и коментари.